Зона ножица! За най-актуалния барабанист в момента, за нашото плей! Искам да подчертая нещо много важно. Пусти малко да чуят хората. Това е единственият барабанист, който има хит. Който има хит. Айде, тройката, тройката! Айде от света Трансформърс оригинално, айде Оги! Соло! Така, камерата, най-добрата камера снима. Едно чисто ново парче, един чисто нов кючек. Кючека Котка. Айде, Мартин, Котката! Йоу, шоу, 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 шоу! Браво, Батко, да си жив и здрав. Правиш сватба като фестивал. Да си жив и здрав. Човека събрат цяла България да се доказват. Мараза да правим, мараза. Соло, чакай, Соло. Една пара пристига за Доан. Който мега груп. Той прави, шолото той прави. Соло, чакай малко. Благодаря на оркестъра. Къде ти е оркестъра? Тук ли са всичките? Токо! Само токо! Да чуем оркестъра, може ли? Ние имаме желание. Мега груп, имаме желание. На хапито слъм къде? Дейсено! Милчо!
Абе, искаме да чуем оркестъра на Ивански. Искате ли? О, айде! Тото! Айде, оркестър! Стотачките! То същото като Мега Груп. Аплодисменти, един момент, аплодисменти за Стотака и за неговия оркестър. Наистина, най-близко до момента, вие сте до Мега Груп, всичко сте изкарали както трябва, бъдете живи и здрава. Изкарали сте всички неща на Мега Груп, точно както трябва, бъдете живи и здрави. И сега продължаваме за тортата, нали така, братко? Айде. Аз не знам защо толкова пари се харчи човека за Мега Груп. Той ги има тук от Да. Ивански. Мартине.